телевизора дойде ли? Не! Сега? Не! А сега виждаш ли нещо? Нищо не виждам, бе! Как така нищо не виждаш, ма? Кажи ми какво виждаш? На кое какво виждам, бе? Не да разбирам. Трябва да отварям ли нещо какво? Трябва да отвориш, да. Сега ще ти кажа, Спаске. Отиди пред някой огледало, завърти се, кликни и си отвори газа и ми кажи вътре какво виждаш. А? На телевизора какво пише, ма? На телевизора пише Тренитрон. На екрана какво виждаш? На екрана на телевизора, не на телевизора, на екрана! Иване, да не вземеш да направиш някой била с тази антена горе, бе! Спаске, не ме занимай с глупости, кажи ми има ли сигнал? Няма! Сега? Иване, дават го да вали, да знаеш. Ако ще да го дават и да сере, въобще не ме интересува. Кажи ми има ли сигнал или няма. Правиш, Иване? Карам ски, Спаске. Правя си кафе и смята да се топна в басейна.